Tu padre un chulo por el que tenía. Hace un suatina. Обявена за столица на 3 април 1879 година от учредителното народно събрание. Тя е 14-ти най-голям град по брой жители в Европейския съюз. С население 1 241 675 души. Когато римляните се появяват през 2 век преди Христа, източниците наричат местните жители селби. Най-раното запазено в източните наименования на днешния град София е Сернополис. Смята се, че то означава град на селбите. През пролета на 809 година на вечерието на Великден българският владетел Крум, завършвайки се от поход в долината на Струма, превзема Сердика. От 17 век София постепенно започва да запада, заедно с западането на Османската империя и в края на големите походи към Централна Европа, за който град е важен изходен пункт. През първите десетилетия на 16 век културната и етническата среда в София рязко се промени. За разлика от предходното столетие, през 30-те предшественици вече говорят за мюсюлманско мнозинство в града. Няма много сведения за начин как е протечал исляма в София. 1879 година. По предложение на Марин Дринов, учредителното събрание избира София за столица на княжество България. 4 април е обявена за празник на София. Но в стила на 17 ноември. Днес София е най-големият промишлен център на България. Като преимущество се дава на развитието на тежка промишленост. На територия на София има около 800 големи предприятия. В София са съсредоточени 75% от черната металургия, 50% от полиграфическата, 15% от електрическите и електронните промишлености, 14% от кожухарската и обувната промишленост на страната. Софийската иерархия действат към 200 православни храма и паметника. Над 40 манастира са градени от 4 век до днес. Забележителна е Софийската синагога и една от най-големите и изящни в цяла Европа. Най-голям и значим храм в София и в цяла България е храм-паметникът Свети Александър Невски. Там има редица паметници от различни епохи, някои от тях построени по време на комунистическата власт, са демонтирани или разрушени. Друга е като мавзолея на първият български княз Александър Пантерберг. Са затворени за посетители от 1946 до 1991 година. През цялото време на тоталитарният режим и много хора по това време дори не знаят за неговото съществуване. Thank you.
През 1911 година по предложение на помощник кмета Ради Радев към герба е добавен девизът «Расте, но не старее». А през 1928 година лаврови клонки от двете страни на щита. Така е, това беше от мен. Можете да предложите в коментарите за кой град и държава искате да направя. И просто ми споделете какъв вид видео предпочитате. Ако ви е харесало, дайте ти лайк.